Здравейте! Представяме на вашето внимание първата българска земеделска борса в реално време. AgriX е мястото, където всеки един от сектора трябва да присъства. Тук може да продавате, да купувате, да се информирате за реалния пазар, да се представите, както и да осъществите контакт с нов контрагент. Борсовата платформа AgriX е платен продукт. За да може да се възползвате от предлаганите услуги, трябва първо да изберете вид акаунт. Акаунтът става активен след потвърждаване на плащането. Регистрация, потребителско име, електронна поща, парола минимум 6 знака. Следваща стъпка – избор на акаунт. Стандартен, бизнес. Три начина на плащане: по банков път, паричен превод, еконт, плащане с дебитна или кредитна карта. Избираме по банков път. При желание за фактура се попълват коректни данни за нея. На имейла получавате всичката необходима информация. Вече имате регистрация в AgriX и може да се възползвате от удобния и лесен начин за работа с платформата. Имаме няколко основни страници. Борсовия плот. Тук разглеждате всички обяви. Интересните за вас обяви може да маркирате, след което всички маркирани от вас обяви може да разгледате в страницата наблюдавани заявки. На всяка обява, без значение дали е в наблюдавани заявки или е на борсовия плот, може да изпратите лично съобщение към собственика, създал заявката. За по-бърза навигация и селекция по критерии използвайте филтрите. Чрез тях с няколко натискания може да селектирате само интересните за вас обяви. Имате страница с моите заявки. Тук може да премахвате и редактирате обяви. На тази страница създай заявка. Генерираме нашите обяви. Единственото условие е да се следва последователността. Борсовата платформа AgriX има много допълнителни екстри. Вътрешна система за комуникация, съобщения. Тази система ви дава възможност по всяко време на денонощието да изпратите коментар, оферта или просто да направите контакт с публикувалия интересната за вас обява. Създали сме качествена рейтингова система. Всеки един потребител получава оценка само при желание от своите контрагенти. Тази рейтингова система оценка първо ви ориентира как се позиционирате на пазара и в същото време гарантира на вашите бизнес партньори вашата коректност и точност. Също така предстои създаването на бизнес информационен каталог. Най-важната страница, която е активна само за бизнес потребители, е статистиката в реално време. С регистрацията и ползването на тази платформа вие получавате обработена и обобщена информация относно средните цени, купува-продава, средните количества по общини и региони, както и много друга информация. С две думи, бизнес акаунта за минути може да получи точна информация относно целия пазар. Това бяха основните функции и възможности на платформата AgriX. Предстои постоянното надграждане и оптимизация според нуждите на потребителите. Целта на борсата AgriX е да стане основно място за реално информиране и реални сделки в земеделския сектор. Ще работим в посока платформа AgriX да стане врата към световния пазар.
Благодарим ви за вниманието и за вашите мнения и предложения.